Близките на починали обслужват помени в църкви и на гробищата, могилите се приливат с вино, прекадяват се с тамян и след това се раздава храна в памет на починалите. На този ден се яде месо, откъдето идва името на празника, след което то е забранено. Това е последният ден, така който вече да може да се отдаде почети на покойниците, зато е въведена тази задушница, за да може да се поминат и покойниците през тези дни. След местната задушница утре в неделя отбелязваме местни заговезни. На този ден последно може да се яде месо. След това се поставя началото на 50-дневния великденски пост, който обаче се въвежда постепенно. Църквата е отредила подготвителни седмици за Великия пост. Почват от Митрия Фарисея с местни заговезни и силни заговезни. В неделя са местните заговезни. В тая седмица, следващата седмица, не се еде месо, а само млечни продукти. В средата и петъка също се разрешава да се еде риба на другата, на сирните заговезни, сирната седмица, която е. Според народните обичаи през цялата седмица до сирни заговезни се устройват веселби и игри, защото след това те са строго забранени. По случай утрешната голяма задушница, допълнителен автобус до стария и новия гробищен парк осигуряват за гражданите от Димитровградското предприятие Траурен обреден дом, информират от Общинска администрация.